Ми GG easy. You located a bomb. Нагоре на watchtower и отдолу. Двама човека са на watchtower. Що не ми се работи шивания спейс, бе? Пак. Не, никой не ме взе, аз просто паднах, защото не ми се работи шивания спейс. Натиснах спейс и то се хвърли като дебил от покрива. Смок. Тук има някой обаче, точно откъдето ме взе. Внимай, това. Смок е там. Отвори това там, от вратата май. Не, чук, още е дърво. Слеч. Това беше... Има едол и пулс. Чай, аз ще влезам. Фалафел. Ей, тук има мира отляво, точно на стълбището. Има лице, че си майка и дела. Къде си, бе? Подкарбра се. Пате колко. Ема, беше горе. Давай, влизай. Долу е пулс. Слеч. Долу е пулс. Пулс ли? Да. Ето тук долу. Там долу. Смок е някъде на стълбището май. Защо не каза, че долу е? Добре, че си ката. Да, бе, отдела ти вляза. Представайте си. Не дейте го убиват. Ей, що го уби, бе? Исках с чука да го убия.